Здрасти! Здрасти, как си? Аз съм много добре, Орлина. Ти как си? Веднага ме зарази с твоята усмивка. Супер добре съм. Така, дошъл си тук, за да ми разкажеш за нещо, което ще се случва на 3 юни в зала България. Мога за всичко да ти разкажа. Само Добре. ме попитай. Хайде да започнем с зала България, а останалото, докато ми се развихри въображението, така ти ще разказваш В за зала България. ще ми се случи един концерт, който съм 100% сигурен, че ще бъде страхотен и много различен от това, което правя по принцип. Сряда в 8 часа на 3 юни с Big Band Brass Асоциация, с Ангел Заберски, Софийска филхармония, камерен състав. Владо Джамбазов ще прави аранжименти на мои авторски парчета. Ангел Заберски ще прави аранжименти също на авторски парчета мои и на парчета, които, да кажем, в времето Франк Синатра е пял. Имаме съвпадение, 100 години Франк Синатра от неговото рождение. Въобще, зала България е място, в което това ще се случи. Аз нямам търпение. Въобще този проект е идея от преди година, да кажем, и нещо. Но сега ще може да се случи като хората в зала България. Отдавна го кроите, т.е. Отдавна го кроим и поп, джаз и свинг проект. А ти може да го- за да го първи наречем. път ли си ще бъдеш в такава конфигурация? В толкова голяма конфигурация, да. Хем с Иначе- Big Band, хем с камерен състав на С Биг Бенда Софийска сме филхармония. свирили, но С не Big толкова Band-а, мащабно, да. както ще се случи, но и с филхармонията. Точно. Това ще бъде наистина един празник за моята душа. Да, такова Надявам се и 3 в за 1 хората. ми беше интересно дали си правил нещо. Не съм Да. правил такова 3 в 1. Не. Това е плавен преход към нещата, които ще те питам. По дяволите, за какво ме поканихте? Ти сам пожела. Ти сам. Сам си го направи. Полетът е незаконен, така ли беше? Ей! Искам да сляза. Искам да сляза. Орлине, какво ще има... какво беше най-голямото предизвикателство за теб, като когато се съгласи... Не когато се съгласи, ами когато тръгнахте да го мислите това цялото нещо. Имаше ли нещо, което те притеснява, някакво нещо, което Не, нищо не ме преодоля? притеснява. Нищо не ме притеснява. Тоест, предизвикателството е то и все още е. Даже съм сигурен, че когато свърши концерта, аз ще продължавам да го чувствам като такова, защото е много мащабно, защото ще има много сериозни музиканти на сцената, ще имаме чисто нови аранжименти на авторски и неавторски парчета. Ще имам дует с Белослава, тя ще е моята дуетна половинка. Всъщност предизвикателството е, че както казах, нещо толкова мащабно и голямо, на точното място в зала България, с точните хора, е наистина един много хубав момент, който може би всеки певец така иска да се случи поне веднъж в живота и аз сега имам възможност да го направя. За което много благодаря на всички вкарани в това събитие, което ще се случи на 3 юни. Повтарям без да искам, не че така. За Франк Синатра искам да те питам. Какво ще ме питаш? Освен, че сте си неоки и двамата, какво друго Да. ви свързва? Ами, не знам, аз всеки случай не искам да се получава така, че аз ще правя концерт, който е под наслов Франк Синатра. Моят въпрос беше друг. Аз исках да те питам защо се спря на... Защо... Защото винаги неговият глас, неговото творчество по някакъв начин ми е влиял. Не съм някакъв луд фен и сперкал, който по цял ден случи Франк Синатра. Наистина има нещо много специално в тембъра, в начина на пеене, в цялата личност. Нещо супер магнетично, което по някакъв начин ни влияе. И аз мисля, че то може да мине през мене и не да излезе като имитация, разбираш. Няма как аз да си стане имам твое. общо, а да мине през мен и да излезе органично и да бъде свързано с мен. Добре. Така си мисля. Добре, хайде да чуем твоята дуетна половинка и теб. Малко така музика да послушаме и след това да продължим да си говорим за този Добре. концерт. Аз съм Искаш тук, ли? няма да бягам. Съгласен ли си? Съгласен съм. Добре, хайде. Така се разбираме, значи. Хайде да избориш 2, 3, 4 имена, които трябва да знаем и са много вързани с този концерт и трябва да ги 4 споменем. имена, моментално да, мога. задължително. Първо, датата е много важна. Датата е ясно, 3 тя не е юни, име. Така, имената са Зала България. Ангел Заберски, зала България, Big Band Brass Асоциация, Така. Софийска филхармония, камерен състав, Владо Джамбазов Така. и всички хора, които Ще дойдат там ще дойдат, надявам се. и ще се запознаеш с тях ние ще- поименно. Всички. И на всеки ще дам автограф, ако трябва. Ще стои отвънка на изхода. И на входа. Добре. Ако искат автографи изобщо. Добре, малко ще те извадя от подготовката за този концерт, да те питам Извади ме. последното музикално нещо, което те е впечатлило страхотевично, да речем в последната година. Дали ще е концерт, албум, музикално изпълнение, реалити шоу, не знам какво вече. Да Ами, знам. имаше страхотен концерт на Руд
Да, той и беше... тя ме покани да изпеем вместо мен. Владо Джамбазов беше направил аранжимент. Пак там в зала България, Пак нали? в зала България. Това беше един страхотен такъв музикален хубав спомен и той, разбира се, основно е свързано с музиката, която всички сътвориха с публиката. Имаше страхотна публика. Нали? Някакси публиката може да бъде много различна. Факт. Така и тя те зарежда по... Да. Вдигате веднага. И те Добре, чуждоземско нещо? Чуждоземско на Джастин преди година концерт май месец. Значи стане точно година. Аз ходих през май. Ти къде беше? Бях на стадиона. На кой от всички стадиони? Къде? В кой град? На Кемал Ататюрк ли май бяхме? Не беше Кемал Не беше Ататюрк. Кемал. Беше на Техническия университет. Той не беше много голям. Стадион 45 на хиляди души, Техническия 50. университет. Точно аз бях така. там. Ти не ме ли видя? Видях те, 45 хиляди души, как ще ме види? Много хубав концерт. Страхотно концерт беше заредени в Истанбул. Епик. Да. Жестоко. Беше страшно, с много толумбички, с много бъклави, с шампастък. Турците супер любезни. Човек, ти знаеш какво се случваше на гърба на този стадион? Какво? Не знам, защото аз бях да доста нямаше назад. бой? Не, нямаше бой, но... Кебабчета. Кебабчета и шашлици, и не знам какви знам, бях раздвоен Бях раздвоен през цялото време. Дали да слушам Секси Бек или... Не мога да повярвам, че си бил раздвоен. Или всъщност Секси Бек беше с кебабчета отзад. At the back. We have sexy kebabcha on the back, ladies and gentlemen. Да. Аз през цялото време се чувствах на предизборна кампания в България. Малко бити пищова беше положението, но все пак хората са гладни. Обаче забелязали ли каква хубава публика отида на този концерт? Да. Като стана въпрос за публика. И друго странно нещо. В момента, в който свърши последната песен, няма как един артист на такъв голям концерт да няма бис. Така. Всички трябва да останат и да викат. В момента, в който той каза thank you very much, всички като роботи се обърнаха и тръгнах. Да. Това беше супер странно. Ние останахме как така още една. Всички като роботи. И тръгнаха. Абсолютно. Така беше. Защо? Но аз бях изненадан от... Ред и дисциплина или по-скоро нямаха такова чувство, как да кажа, не бяха екзалтирани толкова много, че да искат още едно парче, или те си мислят, че толкова пе артиста и те няма как да го изкарат. Тук в България чак да го разкъсат. Нямам обяснение, да ти кажа честно. Да го разкъсат Джастин. Това ми е третия концерт в Истанбул. На Джастин? Не, на Джастин. За съжаление, не. Да. Той, знаеш, рядко идва в Европа. Да. Той звъня вчера, нямаш как да дигна. Ние оговаряхме интервюто тук. Ох, Боже! Беше много тъпа шега. Не беше прекрасно, но ме хвана неподготвена и сега си забравих следващия въпрос. Теб никой не може да хване неподготвена. Абсолютно е възможно това, но не дей да го казваш на всички, моля те, не дей, защото така. Те не слушат. Тихо! Ръцете на гора. Добре, за музиката те питах. Какво има в плеера ти в момента? В плеера ми в момента на Джамиракоя някакъв концерт лайв съм качил. Парче, което слушам в момента, се казва Too Young to Die. Много, много хубаво парче от 95 или 6 беше. Бях се върнал от едно море, нямах никакви пари, за да отида пак. Всички отидоха пак и аз стоях цяло лято, т.е. началото бях отишъл юни, да кажем, цяло лято съм стоял с 2 лева на десен, защото нашите ми даваха, нямах никакви пари. Бях супер сдухан, както се казва. И беше страшно. Изкарах на балкона, гледайки навън. Да. Обаче пък го помня. И съм бил щастлив по някакъв начин. Което ни довежда до въпроса, който ме помоли да ти задам. Кога си целунал момиче за първи път? Не е било тая година, защото чак да го помня. Било е преди това. Беше... Не ти се върна толкова отдавна назад във времето. Една съседка, аз не се бях целувал, нали. Освен детската градина имахме някакви опити така нещо, нали. Естествено там нямаше език, защото бяхме малки, защото нямаше такива филми, за да видим. Имаше един индийски филм Перла в короната, там и се натискаха в пещерата много. Знаеш как се притеснявах, като ги гледам. Бяха потни и такива. Както и да е. Според мен, помня. Тобиас и Леонсио. Но не искам да кажа и друго, че това момиче, не знам какво се разхождахме в парка, тя каза, аз съм се целувала. Аз така ли как става? И тя сега ще ти покажа. И като ми вкара един език в устата, аз спомням, че хем беше странно, хем беше хубаво, хем някакси почувствах агресивен език, който навлизаше много надълбоко и не получих удоволствие от това. Някакси беше като някаква гимнастика. Нямаше любов. Но това беше първата ми така по-мляскаща целувка. Нали? Надето. Наде, здрасти. Поздрави от студиото на Радио Енджой. Тя беше русичка с сини очи на черта. Помня. Беше много така намана. Виж сега как става. Нищо, аз разказвам едно към едно. Така е. Не си измислям. Ох, добре. Според мен можем да си говорим още около 35 минути, но айде, за съжаление нямаме време. Тъмън синята зона да ми изтече. Да.
Добре, имаш още малко работа да свършиш тук. Ние вършим с Мариано, докато си говорим. В нашото студио имаш още малко ходене нагоре-надолу, затова те пускам. Добре. Няма да те задържам аз. Благодаря. Ще се прегръщаме извън ефир. Не искаш тук, добре. В ефир пред Мариано ли сега тук? Да ни разберат всички. Добре. Тихо, запази в тайна нашите сложни отношения. Не дей. Това копче за кой? Всичко развали. 3 юни, зала България, 20 часа. Нали така? Да, сряда. Big Band концерт. Yes. Вау. Pop, swing and jazz. Кажи нещо на слушателите на Радио Enjoy да те гоня. Enjoy yourself. Enjoyвайте всичко, което виждате по улиците. Не обръщате внимание на хората, които са леко намустрени. Давайте им усмивка, за да ги усмихнем и тях, защото те са около 82%. Вчера ги изчислявах. Много са, но ние трябва да ги направим друго съотношение. Добре. 20, нали? Добре. Към 80. Айде, в Фейсбук група ще направим. Усмихни се. Да, според мен ще бъдем аз, ти и още двама в тази Фейсбук група. Не е вярно. Те, които слушат, те са около 2 милиона в момента. Да, за слушането, да, аз говоря за те тия, в момента които са се усмихнали 100%. Добре. И се мислят, кои са тия луди там. Също така. Оставяме ги на мира с живи легенди. Айде, чао! Чао!